Просто ще ви насърча да се върнете и да видите предишното видео. Ще бъде решаващо за вас, ако сте изпуснали вчерашната презентация. Ще е решаващо за вас да видите вчерашната презентация. Така че тази вечерната презентация ще има смисъл, но ще има дори повече смисъл, ако сте видели видеото от предишната вечер. Моля ви, ако сте го изпуснали, го гледайте. Ще направя само малък преглед, ще се върнем назад с два слайда от нашия последен предишен слайд вчера. Ще се върна с два слайда назад и след това ще започнем да се движим напред в свеж, нов материал. От тук започнахме. Искам да видите екрана. Децата на Израел бяха въвлечени в две грешки в Стария Завет. Номер едно. След като отидоха в обещаната земя, те отхвърлиха своя свещеник за цар. Помните, израелтяните искаха цар. Те отхвърлиха Самуил и поискаха цар. Бог им даде цар Саул. Бог позволи това. Той никога не е искал те да имат цар, но той позволи това поради тяхното желание. И това желание доведе до много, много злополучни неща в историята на Израел. Това е номер едно. Номер едно – отхвърлиха свещеника си за цар. И номер две. Помните, че дискутирахме, че Давид построи на Бог, или по-скоро Давид предположи, че Бог иска да му построи дом. Той го прехвърли на своя син Соломон. Но ако четете внимателно, и всъщност имах въпрос за това от вчера, ако четете внимателно в Първо летописи 22 и 28, Давид казва: знаете, Бог ми каза, но аз не мога да построя дома, защото ръцете ми са изцапани с кръв. И също защото моя син ще го построи, Соломон. Ако прочетете действителния разказ в Първо летописи 17 глава, какво всъщност казал Бог на пророк Натан, тези думи не са били включени. Бог никога не е казвал на Давид, понеже ръцете ти са изцапани с кръв. Просто Бог каза: кога съм искал някой да ми построи дом? Защо ще ми строиш величествен дом? Знаете, бляскав и великолепен. Аз не съм искал това. Бог казва: аз ще построя дом на теб и ще издигна потомък от теб, който ще бъде този, който ще построи този дом. Той говореше за Месия, но Давид предположи, че говори за сина му Соломон. Слушайте внимателно. Бог позволи на Соломон да построи този храм. Но не беше неговата воля. Бог не отиде при тях да им каже: хей, вие трябва да ми построите светилище, както той направи в книгата Изход. До тук разбрахме, имаме две грешки, които направиха. Номер едно, отхвърлиха свещеника за цар. И номер две, започнаха да слагат ударение на външната украса, на външния вид на сградата, въпреки че Бог каза: не ми стройте дом. Знаете, това не е моето желание. Сега с това на ум започваме да виждаме, че тези две грешки започват да водят израелтяните по път, където те започват да разрушават всеки принцип на самото светилище. Помните, говорихме за жертвения алтар. Те започнаха да жертват на други богове. Започнаха да кадят тамян на други богове. Отхвърлиха Божието Слово, отхвърлиха Божията светлина, отхвърлиха Божия закон. С други думи, всеки предмет в светилището, жертвения алтар, умивалника, кадилния алтар, масата с присъствените хлябове, седмосвещника и ковчега на завета, те нарушиха всеки принцип, представен чрез тези предмети в светилището и като резултат завършиха в Вавилонски плен. И така, тази вечер ще тръгнем от тук. Децата на Израел са в Вавилонски плен и ние сме въведени сега в книгата на Данаил, пророк Данаил. И искам да забележите тук в книгата Данаил, намираме тези думи. Това е пророчество, дадено в Данаил, 9 глава. Ще прочета пророчеството и след това ще се върнем да разясним това пророчество. Библията казва тук, в Данаил 9:24, 70 седмици. Това ще бъде 70 пъти по 7 дена. 70 пъти по 7.
Вие ще си спомните от вчерашната презентация и отново, ако не сте я гледали, трябва да се върнете и да я гледате. Помните какво представлява числото 70 пъти по 7. 70 пъти по 7 представя период на милост и благодат, продължен за онези, които са в бунт. Помните, Исус каза, че трябва да прощаваме на враговете си колко често? 70 пъти по 7. Когато видим това число тук, 70 седмици или 70 пъти по 7, ние можем автоматично да знаем, че това представя период на милост, който е даден на децата на Израел. Защо? Помните, че те нарушиха всичко, на което стои светилището, и Вавилон е дошъл и изгорил светилището им и ги е завел пленници. Отново това е където ни представи историята на Данаил. Както ви казах вчера, ние ще се движим през тази презентация като във филм. Би трябвало да помните филма, който видяхме вчера. Това е част втора на този филм. Децата на Израел са в плен и Бог им дава това пророчество чрез пророк Данаил. И ето какво се казва. 70 седмици са определени за твоя народ и за святия твой град, за да бъде покрито престъплението, да се сложи край на греховете и да се направи умилостивение за беззаконието, и да се въведе вечна правда, да се запечата видението и пророчеството и да бъде помазан през святият. Всъщност, това, което Бог казва тук, е много просто. Данаиле, кажи на хората на Израел, че имат 70 седмици на благодат, определени за тях. Ако те не се съберат в края на този 70-седмичен период, те ще бъдат отрязани от моята благодат. Задръжте за секунда, защото сигурно сте, чакай малко, Израел никога няма да бъде отсечен от Божията благодат. Просто задръжте ми се от тази тук. Просто искам да видите пророческото състояние. 70 седмици са определени. Тези дума определени означава отрязани. 70 седмици са определени или отрязани за твоите хора, за да се съберат заедно. Задръжте за секунда. Какво мислите, че Луцифер си е мислил в небето? Помните ли, че Бог му продължи 70 пъти по 7? Чуйте, Бог каза на Люцифер, аз ще бъда милостив към тебе, аз ще ти дам възможност да се покаеш. Мислите ли, че Люцифер може да е имал такава мисъл в главата си? Виж, аз съм засеняващ херовим. Бог никога няма да ми направи нищо. Аз съм добър и няма значение какво правя. Мога да се бунтувам против Бога. Мога да кажа, че мразя Бога. Просто мога да правя всичко, което искам и Бог никога няма да ме изхвърли от небето. Мислите ли, че Люцифер може да си е въобразявал това? Да, вероятно, той го е мислил. Мислите ли, че Люцифер е бил измамен да си мисли така? Да, Бог няма да направи нищо. Тук ние имаме това пророчество. 70 седмици са определени за теб, Израел, за да се съберете заедно. Сега искам да забележите това. Казва се, знай проче и разбери, че от излизането на заповедта да се съгради отново Йерусалим, до идването на княза Месия ще бъдат 7 седмици и 62 седмици. Не искам да се фокусираме толкова много на времевия период тук, просто искам да разберете това. Библията ни дава начална точка на това пророчество за 70 седмици. От излизането на заповедта да се възстанови и съгради Йерусалим. Помните, Йерусалим беше изгорен, Бог казва, смятайте от това време. Откакто излиза заповедта да се съгради Йерусалим, ако изчислите 70 седмици от тази точка, нещо ще се случи. И текстът ни казва какво ще се случи. Казва се, Месия, принцът, ще дойде. Това пророчество заявява, чуйте, в рамките на този период от 70 седмици Месия ще дойде. Ако го приемете, амин. Ако го отхвърлите, няма да е добре за вас. Искам да забележите, че според Езекиил 4:6 се казва, определил съм ти по един ден за всяка година. Ще го анализирам по много лесен принцип за вас. Библейските пророчества, всеки път, когато се занимаваме с пророчество, денят значи година. Така тези 70 седмици или 70 пъти по 7 ще са равнозначни на 490 дни. Как знаем, че това е вярно? Чуйте. Декретът да се съгради отново Йерусалим започна от 457-ма. При цар Артаксеркс от Мидоперсийската империя. Сега, ако изчислите 490 дни от 457,
преди Христа, вие няма да получите 2 години. Разбирате ли какво казвам? Ако е ден за ден, вие дори няма да получите 2 години. Исус идва стотици години след това. Но ако приложите принципа ден за година, познайте какво. Това ще ви отведе точно до времето на Исус. Ако е ден за ден. И така, нека видим. Искам да го видим. Когато излиза този декрет 457 преди Христа, Медо-Персия вече от няколко години е победила Вавилон и е позволила на юдеите да се върнат обратно в Ерусалим, да започнат работата по възстановяването на техния град и техният храм. Декретът, който е бил издаден през 457 преди Христа, ако пресметнете 490 години, ще ви преведе през Гръцката империя и през целия път до Римската империя. И по време на Римската империя Исус се появява на сцената. Добре, следвате ли ме още? На юдеите току-що е било казано, че в приблизително 490 години и Месия ще се появи. Ако го приемете, ще бъдете добре. Ако го отхвърлите, няма да е добре за вас. Добре, нека видим какво се случва. 490 години ни отвежда точно в Новия Завет. Искам да ви покажа нещо. Ще спра тук за секунда. Просто искам да ви кажа, че от вчерашната вест до това място, където сме сега, ние просто покрихме цялата история от Стария Завет. И отвъд това, ние започнахме от далеч в небето, преди земята да е била създадена, и преминахме през целия път до тук, и сега сме в книгата на Матей. И ако мислите, че ще отнеме години и години да минете през цялата Библия, или месеци и месеци, или седмици и седмици за вас да имате добро познаване само за целия Стар Завет, аз просто ви показах. Просто видяхте във филмов формат цялата история от миналото в вечността, бунта в небето, през целия път, чак до Новия Завет. Как се чувствате? Вижте този филм от вчера. Вижте първите няколко минути, които разгледахме днес, и сега вие ще имате цялата история на Стария Завет. Защото в цялата история на Стария Завет Бог дава светилището на Израел и Сатана се опитва да спре всъщност Израел от това да изпълнят предназначението си през светилището. И така намираме се в Новия Завет. Искам да проверите това. Защото дори Новия Завет е основан на принципа на светилището. Вижте това. Първите 4 книги в Новия Завет са Матей, Марко, Лука и Йоан. Искам да проверите това, защото на екрана ще видите, че Матей, Марко, Лука и Йоан всичките се занимават с жертвата на Исус, което посочва жертвения алтар. Следващата книга е Деяния, която изцяло е за кръщението. И виждаме, че книгата Деяния кореспондира с умивалника, който беше символ на кръщението. След това имате посланията от Римляни чак до Юда. Тези книги покриват важността на Божието Слово, масата на присъствените хлябове, важността на Христовото застъпничество, кадилният алтар, и важността на християнското свидетелстване. Нека светилника ви свети, така че хората да виждат добрите ви дела. Това е свещника. След книгата Юда, ние влизаме в книгата Откровение, която ни отвежда точно в тронната зала на Бога, където кореспондира с Светая Светих и Ковчега на Завета. С други думи, както видяхме, не само целият Стар Завет е основан на модела на светилището, но целият Нов Завет е основан също на този модел. Ако разбирате в светилището, вие ще разбирате, ще имате всичко, което ви е необходимо, за да разберете цялата Библия. И ако спра внезапно презентацията тук, вие вече сте на добър път. Ако просто вземете това, което научихте вчера и от това, което научихте в първите няколко минути, вие вече сте спечелили разбирането на цялата основа на цялата Библия. Цялата Библия. Като разбирате тези 6 предмета за слушане, вие имате всичко, от което се нуждаете, за да разберете Библията. Ще продължим, защото има още много. Искам да гледате внимателно, защото светилището също открива мисията на Христос от небето за тази земя. Какво искаш да кажеш, пасторе?
Вижте внимателно, ако погледнете олтара или ковчега на завета, представящ Божия трон, ние знаем, че Христос слезе от своя трон в небето, за да дойде долу на земята. Той напусна своя трон, умилостивилището, ковчега на завета, слезе долу на тази земя като манна, като хляба на живота. Той беше светлината, която дойде на света, светилника. Той живя живот на молитва. Това е кадилният олтар. Той беше кръстен на 30 годишна възраст. Това е умивалника. След това беше разпънат на 33 годишна възраст. Това е жертвения олтар. Искам да схванете това, защото светилището ни открива историята на Христос от небето през целия път до кръста. Надявам се, че сте развълнувани и има и още. И възлюбени, ако обърнете тази диаграма по обратния път и започнете от раждането на Христос, искам да слушате внимателно. Христос беше роден в ясла сред животните. Къде бяха вземани животните в светилището? Те бяха вземани при жертвения алтар. Може да го кажем и по този начин. Христос беше роден на жертвения алтар. Той беше роден като жива жертва. Той дойде на този свят с единствената цел да умре за нашите грехове. На 30 годишна възраст той е кръстен. Това има паралел с умивалника. След кръщението си той отива в пустинята, където той е изкушаван три пъти. Първото изкушение – направи тези камъни на хляб. Това е масата с присъствените хлябове. Следващото изкушение – той е заведен на високо място и му е казано да се хвърли долу и да призове Бог да се моли на своя отец и той ще го спаси. Сатана се опитва да изкуши Исус при кадилния алтар, който символизира молитвите на светиите. Третото изкушение. Библията казва, Сатана го заведе на висока планина и му показа славата на света. Помните ли този текст? Град поставен на хълм не може да се укрие. Помните ли, че казахме, че светилника представя Божия народ, Божиите люди? Град поставен на хълм не може да се укрие. Исус е заведен на този планински връх и Библията казва, че Сатана му е показал цялата слава на света, на градовете. И му казва, поклони ми се и аз ще ти дам хората, за които си дошъл. Ще ти дам твоя седмосвещник. Исус побеждава всичките три изкушения и отива да проповядва Божия закон. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди и Божията милост. Покайте се, за да бъдат заличени греховете ви. Самото Евангелие се намира в светилището. То не е някаква реликва от Стария Завет, с която беше приключено в Стария Завет. Самите му принципи посочват на самия Исус Христос и за това, което е дошъл да направи на земята за нас. Но чакайте, има и още. Помните, Исус изнесе първата си проповед на планината, нарича се Планинската проповед. Искам да забележите нещо, което Исус каза в Планинската проповед. Това е първата му проповед и забележете какво казва той. Преди всичко едно от нещата, които казва е блажени скърбящите. Скърбящи за какво? Скърбящи за греховете си. Скърбящи за това, което греховете им са причинили на Исус Христос. Скърбящи за праведност. Чуйте, възлюбени, каква е заплатата за греха? Заплатата за греха е смърт. Това са тези, които скърбят за това, което са причинили греховете им. И възлюбени, когато Исус казва блажени скърбящите, чуйте, той сочи към жертвения алтар. Когато той казва в същата планинска проповед блажени чистите, той сочи на умивалника, който символизира чистота, измиване и обновление чрез Святия Дух. И така блажени чистите сочи към умивалника и очистването. Когато Исус казва в същата планинска проповед блажени, които гладуват и жадуват за правдата, той говори за масата на присъствените хлябове, Божието Слово. Когато Исус казва блажени миротворците, тези, които помиряват, той говори за кадилния алтар. В същата планинска проповед той казва, вие сте светлината на света. Човек не запалва светило, за да го скрие починик, но го поставя на светилник. Той ни сочи седмосвещника, казвайки, нека светлината ви свети. В тази същата проповед Исус казва, да не мислите, че съм дошъл да разруша закона, да го отхвърля. Той ни сочи,
към 10-те заповеди и ни показва, че този закон е вечен закон. Когато казва блажени милостивите, той насочва вниманието ни към седалището, към умилостивението, към умилостивилището. Надявам се, че схващате това. В планинската проповед Исус посочва самия факт, че Неговия път е в светилището. Но чакайте, има и още, защото накрая това, което изисква, искам да разберете, че светилището съдържа самия път на спасение. Пасторе, какво искаш да кажеш? Чуйте, това е просто като GPS. Ако сте се изгубили, най-доброто нещо, което можете да направите, е да зависите от GPS, за да намерите пътя към дома. Светилището е Божия GPS, Неговият евангелски път или план за спасение. Не напускайте дома си без Него. Не оставяйте никой да ви казва, хей, всичко, което трябва да направиш, за да отидеш в небето, е това и това. Доверете се на GPS-а. И ето какво ви казва GPS-а. Той ни казва, че ако искаме да бъдем спасени, първо трябва да приемем жертвата на Христос, да я приемем с устните си. Това е, което ни насочва към жертвения алтар, но не спира до тук. Не оставяйте някой да ви казва, всичко, което трябва да направите, е да приемете Исус с устните си. Защото същата Библия казва, че ние трябва да се покаем и да се кръстим. Това е умивалника. Чуйте, ако приемете Исус с устните си, Сатана ще се опита да ви убеди. Ако вие сте готови да отидете, не трябва да отивате по-далеч, но вие знаете, чакай малко, аз имам планът. И той ми казва, че не само трябва да приема Месия с устните си, но и че трябва да бъда кръстен. Амин. Да, аз ще кажа амин с вас. Амин. Не само това, възлюбени, но ако ние напълно сме предали живота си на Христос при жертвения алтар, ако наистина вземем кръста си, ако наистина желаем и преживеем това преживяване да се родим отново, тогава това, което ще се случи, е, че трябва да се придвижим към следващата стъпка, която е, че ние трябва да ядем Божието Слово. Не само с хляб ще живее човек, но всяко слово, което излиза от Божиите уста, ако наистина приемем жертвата на Христос и ако наистина бъдем родени отново, ние ще бъдем намерени да ядем Божието Слово, ще бъдем намерени да се молим и да общуваме с Бог. Това е кадилният алтар. Ще бъдем намерени, оставяйки светлината ни да свети. Искам да си представите това като игра на маса. Вашата цел е да влезете при ковчега на завета, защото там е Божието присъствие. Там, в края на краищата, искаме да отидем. Умилостивилището на Бог. Ако това е случая ни, Сатана ще се опитва да ви спре на всяка стъпка. Искам да мислите за тези 6 предмета като бази. Отиваме на база 1. Първата база е отлична. Слава на Бога, но има още бази. Не можете просто да кажете, добре, аз приех жертвата на Христос, но не съм кръстен, не изучавам, не се моля, не чета Словото му, не споделям. Не, това не работи така, но дявола иска да го вярвате, че е така. Той ще има 10 демона, за да се опита да ви спрат да приемете жертвения алтар. Ако преминете през това, той има 20 демона, за да се опитат да ви кажат, че не трябва да се кръстите. Ако се кръстите, той има 60 демона да ви кажат, че не трябва да изучавате, че не трябва да се молите и със сигурност не трябва да споделяте Исус с хората, работното място, съседите, приятелите и семейството си. И чуйте ме, ако той е оставил светлината ви да свети, той е накарал милиард демони да се опитват да ви кажат, че не е необходимо да пазите Божиите заповеди. Вие може да сте добри, без да се покорявате на закона му. Това звучи ли познато? Да, би трябвало. Ако помните вчерашната вест, какво направи Люцифер? Какъв беше аргумента му в небето? Помните ли? Мога да бъда като Бог, без да се подчинявам на Неговия закон на любовта. Не се обърквайте от това. Божия закон е закон на любовта. Вижте картината. Светилището ни открива Божия път за спасение. И за това дявола не иска да отиде там, защото знае, че ако хората започват да разбират това, без значение кой сте, вие можете да сте атеист, може да сте будист, хинду, какъвто и да е. Бог знае, Сатана знае. Ако вие разберете това, ако видите красотата на това, той ще загуби душа от своето царство. Той не иска да разберем това. Вижте това. Исус дойде и Той откри всички тези неща чрез символи, чрез Своя живот и след това Той отиде на кръста. Защо? Юдеите го отхвърлиха.
Помните ли пророчеството? Вие имате 70 седмици. Моят син идва. Ако го отхвърлите, ще взема Евангелието от вас и ще го дам на нация, принасяща плод от него. Какво направиха те? Те разпънаха Христос на кръста. И вижте това. Когато Христос е на кръста, искам да видите. Бяха ли прободени носете му? Да. Беше ли прободена страната му, от която излязоха кръв и вода? Да. Бяха ли прободени лявата и дясната му ръка? Да. Умря ли той от разбито сърце? Да. Имаше ли той трънен венец на главата си? Да. С други думи, всеки предмет пророкува точното място, където Исус ще бъде наранен за нас. Ръцете, масата на присъствените хлябове и седмосвещника. Той умря от разрив на сърцето, защото връзката между него и неговия отец беше прекъсната. Страната му беше прободена, точно както умивалника имаше вода, смесена с кръв, защото когато свещениците умиваха ръцете си, те имаха кръв по тях. Така и Исус, като беше прободен, кръв и вода излязоха от него. Нозете му бяха прободени и имаше корона от тръни. Светилището пророкува, че Исус ще дойде и ще умре на кръста за нашите грехове. Има и още. Виждате ли, искам да слушате внимателно. На кръста светилището ни казва, светилището ни открива кой беше Христос на кръста. Защото чуйте, на кръста той беше Божието агне, което беше заклано заради нашите грехове, което е жертвения алтар. Той беше извор на живот, когато страната му беше отворена. Това е умивалника. Той беше хляба на живота, който беше разчупен за нас. Това е масата с присъствените хлябове. Той беше нашия ходатай, който се молеше. Отче, прости им, защото не знаят какво правят. Това е кадилният алтар. Той беше светлината на света, когато беше прикован на това дърво, защото вие ще видите, че светилника е дърво от светлина. Исус умря на дърво. Той беше светлина на света. И неговата смърт е светлина за света. Това, което направи той на този кръст, е самата светлина на света, защото ни открива Божията любов към нас. И така, на кръста той беше светлината на света. И накрая, възлюбени, на кръста Исус седна на своя трон. И нека ви обясня това много бързо, защото, вижте, помните, при ковчега на завета имаше седалище на милостта, умилостивилище. Вие имате Божието присъствие и след това от всяка страна на Божието присъствие имаше двама засеняващи херовима. Помните, един от тези херовими беше за него и един срещу него. Можете ли да видите картината на Исус на кръста? Разберете това. Исус беше на своето седалище на милостта, умилостивилището, на кръста. Пасторе, какво искаш да кажеш? Чуйте внимателно. Когато те разпънаха Христос, не бяха гвоздите, които го държаха. Те всъщност бяха сложили това, което се нарича седалка на кръста. Това беше седалка, на която човека можеше да седне и всъщност правеше страданието му по-продължително. Когато те се уморят и седнат, но ръцете им са горе и когато въздуха им свърши, те трябва да станат, за да вдишат, което и причинява болка и по този начин удължава страданието. Просто казано, Исус беше седнал на кръста. Той беше седнал на кръста. Това е както ако той беше седнал на трона си. И помните какво заковаха те над главата му, цар на юдеите. Какво имаше той на главата си? Корона от тръни. Исус беше нашето умилостивилище, като седна на кръста, както Бог в плът. Обграден от двама разбойника. Единият беше за него, а другият срещу него. Надявам се, разбирате това. На кръста, възлюбени, Христос дойде всъщност, за да дари кръв за нас. Кръстът е божествения кървав път. Защо? Защото кръвта на Христос е антивируса за греха. Христовата кръв е серума за греха. Тя е това, което ни спасява от този вирус на греха. И как прави това Христовата кръв? Много просто. Библията казва в 1 Коринтяни 11:25, така взе и чашата след вечерята. Исус взе чашата след вечерята и каза, тази чаша е новия завет в моята кръв. Моля ви, искам да спрете тук и да помислите за секунда за това. Исус каза, новия завет е в моята кръв.
Нека го кажа последния начин. Исус има специално ДНК в своята кръв. Той има единствена порода си ДНК. Какво е това ДНК? Питате, тя е характеристиките на Божественото естество. И се намира в Неговата кръв, така че когато Той ни дава Своята кръв, Той ни дава Божествено естество да ни помогне да победим това, което Сатана е внесъл в света. Причината за това е, че завета е Божия закон, написан в ума. Този завет е в Неговата кръв. Той се наслаждаваше да върши волята на Своя Отец. И сега Той казва, аз ще ви дам тази същата кръв, която се наслаждава да върши волята на Моя Отец. Аз ще ви дам моето ДНК, атрибутите на моето Божествено естество. Колко от вас искат атрибутите на Божественото естество на Исус? Да, Той ни ги дава като обещание. И вие може да ги имате, ако просто се помолите за тях. Трябва да продължим. Искам да забележите това. Ще се върнем назад. Искам да следвате филма. Исус е дошъл. Юдеите като нация го отхвърлят. И искам да забележите какво става. Библията казва, а Исус като извика пак със силен глас, издъхна. И ето, завесата на храма се разкъса на две отгоре додолу. Какво значи това? Защо беше разкъсана завесата в храма? Завесата в храма беше разкъсана, защото Исус ни каза по-рано в Матей 24, ето храма ви се оставя пуст. Когато те отхвърлят Христос, когато Христос умря на кръста, земното светилище вече не можеше да се използва. Не беше валидно вече. Завесата на храма се разкъса на две. Искам да следвате това внимателно. Искам да слушате много внимателно. Защото ако земното светилище бъде затворено, какво прави Бог сега? Какво ще прави Той сега? Чуйте. В книгата Откровение, познайте къде Йоан вижда Исус. Тук Йоан все още е жив. Йоан е все още жив в книгата Откровение. Йоан на Откровение. Това е 95 години след Христос. Познайте къде Йоан вижда Исус. Откровение 1.12. Йоан е във видение и казва, и обърнах се да видя гласът, който ми проговори, като се обърнах и видях 7 златни светилника и сред светилниците един, като човешкия син. Спрете за секунда. Къде Йоан вижда Исус? Той го вижда. Хайде, къде го вижда? В небето. Йоан е на земята, но има видение на Исус в небето. И къде вижда Исус да стои? В средата на 7 златни светилника. Какво ни казва това? Казва ни, че Исус, нашият първосвещеник, е в светилището в небето. Светилището на земята е затворено и светилището в небето сега работи в полза на човечеството. Сега ние имаме първосвещеник, който е влязъл в това небесно светилище, но това не е всичко. Има още. Чуйте внимателно. В Деяния 2 глава 1 стих. И когато настана денят на Петдесетница, те всички бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето, като в ученето на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. И явиха им се езици, като огнени, които се разделяха, и седна по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят чужди езици. Имам въпрос за вас. Какво изпълни Святия Дух в тези два стиха? Този силен, фучащ вятър, какво изпълни? Изпълни две неща. Искам да забележите това. Първото нещо, което изпълва е къщата, където те са седнали. Божието присъствие изпълва къщата, където те са седнали. Защо е важно това? Чуйте. Това е удивително. Проверете това. В Стария Завет, където Бог инструктира децата на Израел да му направят светилище, когато те завършиха строежа на светилището обратно там в пустинята, това е първото светилище, нали? Това, за което Бог казва, направете ми светилище. Не това, за което Давид казва, аз ще ти направя светилище. И Бог казва, не, какво правиш? И Давид казва, окей, аз ще оставя моя син да го направи. Бог казва, окей, добре, направи го. Не, не, не е това светилище. Това е онова светилище, за което Бог казва, искам да ми построите светилище. И когато това светилище беше завързано, Библията казва в Изход 40:33,
и огради двора около скинята и олтара и окачи завесата на дворния вход. Така Моисей свърши делото. Тогава облакът покри шатъра за срещане и Господната слава изпълни какво? Скинията. Стария завет, Божието присъствие, мястото, откъдето Бог щеше да инструктира своите люди, е изпълнило скинията. Но след смъртта на Христос, къде е паднала Божията слава? Да. Пада в къща. Нека кажа отново това. Пада в къща. Искам да разберете какво се случва тук. Защото Библията казва Деяния 2.46 и всеки ден прекарваха единодушно в храма и разчупваха хляб от къща на къща и приемаха храна с радост и простосърдечие. Чуйте, искате ли да знаете как се е разпространило Евангелието в ранната църква? Искате да знаете как се е разпространило, нали, от къща на къща? Бог не е работил чрез голямата постройка на сградата, както помните Давид. Аз ще ти построя голяма постройка, но Бог казва, не, не е това, което искам. Но Давид казва, аз ще го построя и той оставя сина му да го построи, Соломон да го построи. И това беше голямо, красиво здание и те започнаха да се доверяват на външната украса, на външния вид до там, че Бог позволява Вавилон да дойде и да разруши храма им. Те накрая пак го построиха, но проверете, вижте това. В Новия Завет Бог казва, аз ще направя ново нещо. Аз ще изявя себе си в домовете на хората. Евангелието излиза напред с голяма скорост, защото минава от къща на къща. Някой може да каже коронавирус. Някой може ли да погледне на ситуацията, в която сме точно сега? Би ли могло? Аз ще се върна на това по-късно. Сега искам да разберете това. Евангелието се разпространи много бързо, когато минаваше през интернет. О, не, те нямаха интернет. Когато минаваше чрез огнените къщи в онези дни. Оттам излизаше Словото. Там, където хората бяха седнали в къщите си и слушаха истината. И Сатана не можеше да направи много, за да го спре. Как ще отидете в къщите на хората и ще спрете интернет? Как ще отидете в къщите на хората и ще спрете изучаването на Библията? Как ще направите това? Това, което става в края, е номер едно. Вижте, едно светилище в небето. Но Бог прави нови неща в домовете на хората, където хората ходят от къща на къща, давайки библейски уроци и споделяйки истината. Но чуйте, Библията казва, също изпълни и учениците. В 1 Коринтяни 3.16 казва, не знаете ли, че вие сте храм на Бога и Божия Дух живее във вас? Вижте това. Има светилище в небето. Бог казва, аз ще направя думата, моето ново светилище на земята и вие като личности ще станете човешко светилище за мен. Защо това е толкова откачено? Защото искам да разберете. Разпространението на Евангелието в Новия Завет изцяло се отнася за изграждането на светилища. Вие сте храм. Когато предадете живота си на Христос, вие сте храм, издигнат за Бога, за да обитава във вас Божия Дух. И вижте, знаете ли какво се случва? Бог призовава човек на име Павел да занесе Евангелието на езичниците. Искате ли да знаете какъв беше занаята на Павел? Занятието на Павел беше майстор на пшатри. Да, да. Надявам се, разбрахте това. Бог използва майстор на шатри, за да отиде и да разпространи Евангелието, което е работата, да се строят шатри за Бог. Вие ставате храм. Всеки един. Всеки път още един храм бива издигнат, още един храм бива издигнат за Бог и още един се издига. Това са смирени храмове, храмовете, които са били издигнати от къща на къща на къща. Вижте, искам да видите това и то много внимателно. Какво прави Павел? Той излиза. В Новия Завет всъщност Бог казва, ето как ще пазя храма си. Аз ще ви дам Божието си оръжие. Вижте на екрана. Защото Бог казва,
аз ще ви въоръжа с обувките на благовестието. Това ми изглежда като паралел на жертвения алтар, защото Исус казва, семете кръста и ме следвайте. Трябва ви обувките на Евангелието, за да направите това. Имате нужда от обувките на благовестието, да ви помогнат да ходите в моя път. Това е жертвения алтар. Той казва, препашете се през кръста с истината. Това означава да бъдете умити с водата и духа. Това е умивалника. Той казва, вземете меча на духа, който е Божието Слово. Той казва, служете си правдата за бронен нагръдник, което има паралел с кадилния алтар. Той казва, вземете вярата, щита на вярата, който е като злато, опитано пречистено с огън. Това е седмосвещника. И след това казва, служете си шлема на спасението, който е Божия закон, написан във вашия ум. Ако ме любите, пазете заповедите ми. Чуйте внимателно. Ние не сме спасени, защото пазим закона. Ние сме спасени заради Божията милост. Но ако искате да сте под умилостивилището, вие трябва да пазите това, което е под него, което е Божия закон. Трябва да влезете в ковчега. Надявам се, схванахте това сега. Ако искате да намерите милост, трябва да сте под Божието умилостивилище, което значи, че вие пазите Неговите заповеди, закона на любовта. Добре, трябва да продължим. Вижте, какво се случи на кръста? Божиите люди, юдеите, Аврамовите потомци, какво направиха те? Те го отхвърлиха при кръста. Те отхвърлиха жертвата му, кадилният алтар. Те отхвърлиха очистващата му сила. Това е умивалника. Отхвърлиха Словото му. Това е масата на присъствените хлябове. Отхвърлиха молитвата му. Татко, прости им, те не знаят какво правят. Те отхвърлиха молитвата му, светлината му. Отхвърлиха закона му. Те казаха, нямаме нужда от твоята милост и като резултат от това, сега юдеите са отсечени. Вижте това. Моля ви, слушайте внимателно. Не скачайте и просто да кажете, чуйте внимателно. Забележете какво казва Исус Матей 21:43. Затова ви казвам, че Божието царство ще се отнеме от вас и ще се даде на народ, който принася плодовете му. Тази нация, слушайте внимателно, е от юдеи и язичници. Виждате, на кръста имаше преход от буквалният Израел. Израел по плът към духовният Израел. Израел по духа. Имаше преход от земния храм към небесния храм и човешкия храм на земята. Чуйте какво казва Библията. Казва се, няма вече юдей нито грък, няма роб нито свободен, няма мъжки пол ни женски, защото вие всички сте едно в Христа Исуса. И ако сте Христови, то сте Аврамово потомство. Нека ви кажа, Сатана е извадил една от най-големите лъжи. Ако принадлежите на Христос, вие сте Аврамово потомство. Това е точно тук. Прочетете го за себе си. Вие сте счетени като Аврамово потомство. Затова Деяния 17:26 казва, и направил от една кръв всичките човешки народи да живеят по цялото лице на земята. Чуйте ме, тази една кръв е кръвта на Исус. Ако вие сте свързани с Исус, вие сте Аврамово потомство. Ако Исус е във вас, вие сте Аврамово потомство. Това значи, че вие ставате Израел. Всеки, който вярва в Исус, е Израел. Исус казва, аз мога да издигна и от камъните Израел. Не си мислете, че само защото имате кръвна линия, вие ставате специален. Можете да отхвърляте Месия, да правите това и онова и каквото и да е, че Бог е все още добър. Това е Библията. Бог казва, плана за спасението е отворен за всеки. Между другото, аз нямам доведени деца. Бог няма доведени деца. Ние или сме Негови деца, или не. И кое определя това? Дали приемаме Исус Христос? Добре, трябва да продължим. Искам да знаете какво се е случило. Проверете. Вижте. Сега говорим за пророчеството за 70-те седмици. То свършва след смъртта на Исус Христос.
70 седмици започвате да изчислявате от 457 преди Христа, слагате 490 години, 70 седмици, ден за година и това ви води до раждането, смъртта, погребението и възкресението на Исус. Искам да забележите нещо тук, защото в края на това пророчество за 70 учениците преживяват нещо, което наричаме великото разочарование. Какво преживяват? Велико какво? Разочарование. Искам да проверите това. Номер едно. Учениците преживяват велико разочарование. Номер две. Защо преживяват разочарование? Защото те имат времето на пророчеството правилно, но грешно събитие. С други думи, те са знаели, че нещо ще се случи в края на 70-те, но са мислили, че Исус ще установи царството си на земята. Това е което са мислили. Така те имаха точното вярно време, но погрешно събитие. В действителност, Христос се премести от тази земя в небесното светилище. Ако сте с мен, просто ми пратете, да, следвам те, окей, да, следвам те, дай ми знак, напишете ми нещо. И така, в действителност, Христос беше преместен от земята в небесното светилище. И сега вижте това. Тяхното голямо разочарование се обръща в централната точка на тяхното растящо движение. С други думи, вместо да кажат, о, ние съгрешихме, Исус бе възкресен, Исус умря и ние бяхме в грешка. Не, те не се опитаха да скрият тази грешка. Те всъщност бяха, вау, нещото, което мислихме, че е Месия, умря, мъртъв е. Те взеха тази централна мисъл и тя стана централна част от тяхната вест, която е, не, той не е мъртъв. Той е възкръснал и се въздигна до дясната ръка на Бога. И чуйте ме, възлюбени, те бяха подигравани, задето казват това. Това наистина спасяващ вярата човек. Имате грешно пророчество и сега вие ще кажете, о, той е в небето. Окей, добре, чуйте ме. До този ден, тези, които отхвърлят тази истина, те отхвърлят плана за спасение, докато тези, които приемат тази истина, са приели плана за спасението. Наистина е така просто. Добре, искам да подчертаете това. Помнете какво се случи в края на пророчеството за 70-те седмици. Ще се върнем на това. Нека продължим. Продължаваме през филма и искам да схванете това, защото това, което става е, че Сатана е извадил своята лъжа. Защо? Защото всички тези храмове са се появили. Какво имаш предвид с храмове, пасторе? Искам да кажа огнени къщи. Къща след къща. След къща. Ставало изучаване на Библията и хората са чували истината, неподправена. И след това самите хора, които са давали живота си на Христос, те са ставали храмове. И спомнете си какво беше светилището. То беше картина на това, кой е Бог. Сега имате всички тези малки картини на това, кой е Бог, ходещи наоколо. Защото знаете ли какво? Сега те упражняват себе пожертвователна любов и чист живот и живеят следвайки Словото на Бог и живеят живот на молитва, оставят светлината да свети и пазят Божиите заповеди и проявяват милост към тези, които им се противопоставят. И Сатана мрази това, защото сега вместо да има един храм в Стария Завет, който беше неподвижен и не се движеше след като Давид го построи, сега имате хиляди храмове. Хиляди храмове, не само в хората, но и в домовете. Тъй като Евангелието се е разпространявало като опустошителен огън, Сатана трябва да намери начин да спре тези огнени къщи и да спре тези човешки храмове да разпространяват Евангелието. Това, което се случва е, по време на Римската империя, те започват да преследват християни. Но има проблем, защото всеки храм, който те разрушават, всеки храм, който унищожават, на негово място се появяват пет нови. Не е изглеждало да са победени. Не е изглеждало, че Сатана е побеждавал християнската църква. И така той прави нещо, което е изумително. Нещо, което дори някои от вас няма да повярват, ще ви кажа сега. Някои от вас, може би следвайки тази презентация, си мислят, това наистина е хубаво, вау. Това, което ще чуете, е толкова почти невероятно, че ще бъдете... Не. Но, казвам ви, идете и проучете за вас. Това не е някаква конспирация, това е Библията.
Това е Библията. Това е история. История за всеки да види. Окей, пасторе, за какво говориш? Възлюбени, това е където, ако гледате филма, това е където вие сядате и всичко преди е било подредено. Чудесно, амин. Това е мястото, където трябва да седнете, защото това е мястото, където ще бъдете предизвикани. Предизвикани за добро. Защото, чуйте, ако обичате Бог, най-важното нещо за вас е истината. Истината е. Не е вашето преживяване. Не е това, което чувствате. Това е истината. И ако искате, мисля, че гледате това сега, защото търсите истината. Поне вие сте отворени за истината. Искам да видите това. Трябва да го видите. Това е сцена номер 4. Ние току-що изпълнихме сцена номер 3. Искам да видите това, защото в книгата на Даниил имаше и друго пророческо време. И то се наричаше пророчество за 1260 дни. И искам да видите това. Библията казва тук. Добре. Преди всичко, нека ви дам малко предистория за това пророчество за 1260 дни. Защото това е в контекста на Даниил 7 глава. Аз ще премина много набързо през Даниил 7 глава. Искам да видите голямата картина. Не се фокусирайте на малките детайли. Ние сканираме голямата картина от историята на Библията. Добре, вижте. В книгата Даниил, Даниил вижда 4 звяра. 4 звяра, описани са като лъв, мечка, леопард и змей с 10 рога. Учените са почти единодушно съгласни с Библията, че тези 4 звяра представят 4 царства. Първото царство беше Вавилонското царство. Това е царството, което разорява или превзема Ерусалим. Унищожава Ерусалим и завежда юдеите в плен. Вторият звяр, мечката, ще представя нацията, която побеждава лъва. Това ще бъде Мидоперсийската империя. Те са управлявали от 538 до 331 година преди Христа. Третото царство ще бъде Гръцкото царство. Гърция идва да превземе Мидоперсия и това е нашата история. Гърция превзема Мидоперсия и след това идва Римската империя. Това е четвъртата империя. Змея като звяр и големи железни зъби и има 10 рога. Това е Римската империя. Тя пада около 476 година, в 476 след Христа. Но искам да видите това, защото Библията казва, че след тази Римска империя ще се издигна 10 рога. Тези 10 рога ще представят 10 царства, идващи от Рим. И ако изучавате историята на Рим, ще знаете, че Рим не е превзет от други нации, разпада се и се разделя на различни царства, които сега днес са европейски нации. Говорим за около 476 година след Христа. Искам да видите това, защото след тези 10 рога се издига друга сила, наречена Малкия рог. И трябва набързо да ви кажа за Малкия рог. Този малък рог е описан като антихристиянска сила. Задръжте мислите си тук, защото искам да ви покажа нещо удивително. Вавилонската империя, познайте какво направиха. Те разрушиха светилището. Помните ли това? Те отидоха в Ерусалим и разрушиха светилището. Вавилонската империя атакувала светилището. Между другото, те не само разрушиха светилището, но когато отведоха юдеите във Вавилон, те издадоха заповед. Помните ли това? Когато поставиха образ и заповядаха да паднат и да се поклонят на образа, това е директно нарушение на Божия закон. В такъв смисъл можем да кажем, че Вавилон атакува Божия закон. Схванахте ли това? Мидоперсия, по времето на Даниил. Помните ли това? Те издадоха декрет, че никой не може да се моли. Кой предмет в храма свързвате с молитвата? Кълдилният ултар, намираш се в Светая. Гърция идва на сцената. Ако знаете нещо от историята, Гърция се опитва да оскверни храма на Бог, умивалника, да оскверни Божия храм, когато принасят прасе в храма. Когато стигаме до Римската империя, вие помните, това беше империя, вижте на екрана, това беше империята, която положи Исус на смърт на жертвения алтар, кръстът. Всяко от тези 4 царства атакува светилището. Вижте това.
Ако малкият рок идва след Римската империя, какво ще прави? Той също ще се опита да атакува светилището. Но ако ранното светилище вече не действа, тогава въпросът е кое светилище ще атакуват. Познахте три неща, трябва да кажем точно сега. Небесното светилище, истината разпространена на планетата Земя и човешкото светилище. Добре, моля ви, пазете това в ума си. И искам да видите следното. Библията казва за този малък рог. И като разглеждах роговете, десете рога, ето между тях излезе друг малък рог, пред който три от първите рогове се изкорениха и ето в този рог имаше очи като човешки очи и уста, които говореха над мено. Искам да разберете нещо много важно тук. Този малък рог е описан, че изкоренява три от десете рога, които идват от Рим. Всъщност има сила, която прави това, исторически казано. Ще стигнем до това след малко. Това ще бъде около 300-400 година след Христа, нали? Като мислите сега, мислете с мен, това ще бъде в 3-4 век. Това е, което разглеждаме сега. Библията също казва за тази сила на малкия рог. В Даниил 7:25 той ще говори думи против Всевишния. Това е интересно. Помните ли в първа част как научихме, че Сатана също говореше богохулни думи срещу Всевишния? Помните това, нали? Тук се казва, и ще изтощава светиите на Всевишния. Направи ли това Сатана в небето, да или не? Да, да. Библията също казва за този малък рок. Той ще се мисли да промени времена и закони. Мислеше ли Сатана да промени Божиите времена и закони в небето? Да или не? Абсолютно. Това, което искам да видите тук е, че това, което правеше този малък рок на земята, е същото нещо, което Люцифер направи в небето. Вижте. Вижте, какво казва Библията. Във 2 Солунци 2:4 говори за същата сила и казва, който така се противи и се превъзнася над всеки, който се нарича Бог или на когото си отдава поклонение, защото той седи както Бог в Божия храм и представя себе си за Бог. Имам въпрос за вас. Опита ли в небето Люцифер да седне на Божието място? Да, да, той го направи. Той го направи. Чуйте, много просто. Помните ли това? В небето колко ангели изкорени Люцифер? Една трета. Колко от десете рога изкорени малкият рог? Три от десет. Това колко е? Приблизително една трета. Сатана искаше ли да промени времена и закони в небето? Да, той го направи. Опита ли се малкият рог да направи същото на земята? Да, направи го. Воюваше ли Сатана срещу светиите в небето? Ангелите в небето? Да, той го направи. Опита ли малкият рог да го направи на земята? Да. Сатана опита ли се да изисква мястото на Бог в небето? Да, опита се. Търсеше ли малкият рог да направи същото на земята? Да, правеше го. Това, което се опитам да ви кажа, че този малък рок, който иде, всъщност се имитира движението на Сатана в небето. И той го прави. Чуйте внимателно под маската на праведност. Точно както Люцифер го направи в небето. Добре. Сложете си коланите, защото това е истинско. Чуйте внимателно. Искам да ви покажа как Сатана около 3-4 век инфилтрира християнската църква. Инфилтрира християнството да започне да работи отвътре. Знам, казвате си, няма начин, пасторе. Добре, вижте това. През 313 след Христа, между другото, християнството беше, което се разви от Римската империя. Това е единствената сила, която се развива от Римската империя, която всъщност изкорени три от царствата, които дойдоха от Рим. Които се издигнаха от Рим. Искам да чуете внимателно това. През 313-та Константин прави християнството държавна религия. Християнството става обект.
или би трябвало да кажа, християнство става държавна религия на Рим. Защо е важно да разберем това? Искам да го схванете. Защото виждате, когато християнството приема Константин, знаете ли какво правят те? Когато те приемат защитата на Константин, защото той се обръща по общо мнение, става християнин, това, което става накрая е, че християнската църква всъщност отхвърля своя първосвещеник Исус Христос, за да положи доверието си в император на име Константин. Помните ли грешката, която древният Израел направи? Две от тях. Номер едно беше, че отхвърлиха техния свещеник Самуил за цар Саул. Ранната църква в 3-4 век след Христос направи същото нещо. Те започнаха да полагат доверието си в човек, в императора, над техния първосвещеник Исус Христос. Виждате, Константин искаше да смеси езичеството с християнството и това е всъщност, което започва да се случва в църквата. Това беше едната грешка. Познайте какво друго направи Константин. Константин издава заповед да се построи първата базилика. Чакайте. Задръжте. Вижте. В ранната църква, как се разпространяваше Евангелието? Разпространяваше се от къща до къща. Нямаше централно място за поклонение, защото то беше разрушено, нали? Те разнасяха благовестието от къща на къща. Ето къде са църквите. Къщи по цялата земя. Къщи. Благовестието се разпространява бързо. Но какво се опитва да направи Сатана? Той се опита да спре тези къщи от това да имат истината, да получат истината. Хората вземат истината от тази къща и казват, хей, ето какво ще направим. Ние ще построим голяма сграда. Нещо, което е красиво. Ще привлечем всички хора към нас. И сега ще имаме възможност да контролираме какво да вярват хората и какво да слушат, защото ние ще поставим пастори според нашите харесвания и свещеници според нашите харесвания и те ще учат определени неща, които ще можем да видим след малко. И това, което започва да става, е, че тези учения започват да отиват директно срещу това, което учи светилището. Същото нещо, което се случи в Стария Завет, където Израел отхвърля своя свещеник за цар. Те положиха доверието си в построяването на забележителна сграда и започнаха да навлизат във външна форма и церемония и това ги доведе до Вавилонски плен. Съвсем същото нещо, което се случи, когато Сатана се посвети да направи и да повлияе успешно в 3 и 4 век. И какъв бе резултатът? Това, че християнството стана инфилтрирано от Сатана. Ако ме следвате, просто продължете да ме следвате. Пасторе, как? Моля те, обясни, какво казваш? Между другото, искам да проверите това. В 538 година след Христа, това е когато е бил издаден декрета от император Юстиниан, който прави християнството официална религия на Римската империя, който го прави официална религия. С други думи, по това време църквата беше официално под контрола на Рим. 538 след Христа, точно след 1260 години по-късно, в 1798 след Христа, тази сила и авторитет беше премахната. Точно 1260 години. Помните ли какво казва Библията ден за година, когато става въпрос за библейско пророчество? Какво се е случило по време на тези 1260 години, когато тази антихристиянска сила проникнала в християнството и е започнала да мами хората и да ги води да правят неща, които са срещу светилището? Вижте и чуйте много внимателно. Номер едно. Жертвеният олтар ни насочва към жертвата на Христос за нас. Неговата единствена жертва за нас, когато Сатана проникна в християнството, той започна да учи нови неща, които не се намират в Библията. Едно от тези неща, едно от тези учения
е нещо, което наричаме епитимия, където вместо да приемам жертвата на Христос за нас и че няма нищо, с което можем да заслужим това, което е направил за нас, сега Сатана започва да казва: «Хей, чуйте!» Сега те започват да вкарват тези учения в църквата, според които, за да бъдете опростен, вие трябва да платите пари. Искате да сте опростен? Платете. Помните, че казахме по-рано, ако светилището е картина за Бог, и аз искам да променя картината на хората за Бог. Всичко, което трябва да направя, е да атакувам предметите за служене в светилището. Нека ви питам, ако живеехте в тези дни и бяхте беден селянин, изведнъж ви е казано, че ако искате да сте опростен от Бог, трябва да платите пари. Как ще се почувствате относно Бог? Хайде, кажете ми, как ще се почувствате? Това не свършва тук, защото не само, че епитимията е въведена в църквата, което не е библейско учение, но е било въведено и нещо друго, и то е било наречено попръскване на бебе, дете. Виждате, умивалника учи, че човек, за да е кръстен, трябва да се покае и да бъде кръстен. Но това, което Сатана се опитваше да въведе в църквата, беше тази философия. Бог изгаря бебетата. Бог унищожава бебетата. Ако те са родени с грях и ако умрат, ще отидат в ада. Дори да не бяха направили нищо грешно. Вие трябва да отидете да кръстите вашето бебе, но вие не можете да потопите бебето във водата, така че вие го попръсквате тези младенци и веднъж, щом са попръскани, ще са готови да вървят. Няма значение факта, че не са достатъчно големи, за да се изповядат и да се покаят. Хората си мислят, чакай малко, Бог изпраща бебетата в ада. Добре, аз ще искам да попръскат бебето ми за всеки случай, но човече, що за Бог е това? Но аз ще продължа да му служа, защото знаете, така казват. Но ви казвам, че не харесвам картината на такъв Бог. Те не само атакуват жертвеният олтар, жертвата на Христос. Не само Сатана започва да обръща учението за кръщението, но той също иска да отиде при масата на присъствените хлябове и всъщност казва, чуйте, традициите са по-важни от Божието Слово. И между другото, вие не можете да разберете Божието Слово сами. Вие трябва да дойдете в базиликата. Вие трябва да отидете при тях в голямата къща за поклонение, да ви обяснят Божието Слово. И така те започват да контролират в какво да вярват хората. Вместо да дадат възможност на хората да изучават за себе си от къща на къща, те започват да контролират в какво да вярват. В какво да вярвате? Ако сте били намерен с Божието Слово, с Библията, в тези така наречени тъмни векове, вие бивате изгорен на кладата. Надявам се, че разбирате това. Защото има още. Не само, че те атакуват масата на присъствените хлябове, те атакуват и кадилният олтар. Помните, кадилният олтар казва, елате при Бога и се молете, изповядайте му греховете си. Вие можете да му говорите. Сатана казва, не, вие не можете да правите това. Това, което трябва да направите, е да отидете в това, което се нарича изповедалня, което всъщност е стая от две части, разделени от завеса. Хайде, с човек седнал на мястото на Бог, твърдящ, че има силата да направи това, което само Бог може да направи, което е да прощава греховете на хората. Сатана беше въвел тези фалшиви учения в църквата и водеше хората далеч от Бог. Ти си твърде грешен пред Бог да те чуе, така че трябва да се молите на свещеници. Те атакуват не само кадилният олтар, но отиват също и да атакуват светилника. Спомнете си, Бог каза за църквата си, вие сте светлината на света. Това, което Сатана прави е, че започва да използва хора в църквата, да атакуват хора в църквата. Той започва да използва християни, да преследват християни. Вие не вярвате по този начин, тогава ще бъдете изгорен на кладата, ще бъдете отлъчен. Сега вие имате тази група, една група християни, преследващи християни, които не вярват, че трябва да се молите чрез свещеник, които не вярват, че трябва да попръсквате бебета, които не вярват, че трябва да се плаща за покаяние. Сега имате така наречените християни, които в името на Исус преследват други християни, опитвайки се да загасят светлината им. Техният формален евангелизъм, покай се или ще те изгорим на кладата, светилника. Евангелизъм на светилника. Но чуйте, над всичко това е, това е едно от най... Чуйте. Те отиват при ковчега на завета и точно както пророчеството заявява, те ще замислят да променят Божиите закони. Чуйте внимателно. Сатана внася в църквата идеята, че сабатисмус... Ha!
Какво мразеше Сатана в небето? Хайде! Помните това. Сатана беше срещу сабатисмус в небето. Той мразеше сабатисмус в небето. Той искаше да се избави от това. Той внесе война в небето и разруши състоянието на почивка в небето. Това, което се опитва да направи на земята, е, че той се опитва да атакува заповедта, която казва: помни съботния ден, за да го освещаваш. И какво казва той? Не, ние ще се избавим от тази заповед и ние ще я заменим с заповед, която казва първия ден на седмицата. И вие няма да го намерите никъде в Библията, където Бог някога да е инструктирал нещо да се случи в първия ден на седмицата по отношение на пазенето на съботата. Възлюбени, чуйте ме, задръжте, чакайте. Знам какво мислите, но пасторе, ние не сме под закон. Задръжте. Какъв беше аргумента на Сатана в небето? Ние не се нуждаем от закон, не се нуждаем от сабатисмус. Нямаме нужда Бог да ни казва какво да правим. Чуйте внимателно. Имаше закон, прикован на кръста. Този закон е, който се наричаше церемониален закон. Причината, поради която днес не трябва да принасяме животни в жертва, е, че Христос бе пожертван за нас. Той изпълни този закон. Но 10-те заповеди стоят на напълно различна основа. Те са основата на Божия трон. Това е, което се намира в ковчега на завета. И Сатана се опитва да води хората да вярват, че не е необходимо да спазват закона. Няма значение, между другото, чуйте ме, няма значение какво. Вие нарушете само един от тези закони. Вие просто си мислите, няма проблем за мен да извършвам прелюбодейство. Ако искате, вярвайте това. Вие мислите, за мен е добре да падна и да се поклоня на идоли. Ако искате, може да вярвате в това, но аз просто ви казвам, Библията казва: блажени ония, които изпълняват заповедите му, и те ще имат право до дървото на живота. Това е Откровение 22. Проверете сами. То е там. Същото нещо, което Сатана направи в небето да се обърне срещу закона на Бог, е същото, което се опитва да направи и на земята. И той го прави под маската на праведност. Чуйте, защо Бог би предупреждавал срещу промяната на закона му, ако не беше голяма работа? Сатана проникна в църквата и промени всеки предмет на служене, за да го направи да учи нещо противоположно от това, за което е поставен. И това, което се случва в края, е, че цялата картина на Бога е променена. Чуйте, в края на този период от 1260 години, вие имате нещо, което се случва и е наречено Френската революция. Какво беше Френската революция? Това беше, че на Франция толкова и беше писнало от лицемерието на християнството, че те отхвърлиха християнството и Библията заедно. И оттук изникването на атеизма заема място. Да, атеизма съществуваше и преди, но нямаше, не беше намерил основа. Имаше старт от Френската революция. Поради лицемерието на християнската църква по време на тъмните векове, така наречената християнска църква през тъмните векове. Ако искате да знаете защо атеистите са толкова мощни днес и са толкова много, просто погледнете в историята на тая така наречена християнска църква и там вие ще намерите отговора. Схващате ли какво се случва? Сатана използва християнството, за да го направи непривлекателно, така че хората да кажат: не искам да имам нищо общо с това. Добре, продължаваме. Имаме само една част от тази сцена и ние ще завършим с това. Но вие трябва да слушате внимателно, защото това ще бъде огромно, огромно. Добре, колко дълго говорих? Сега някой ще ми каже, защото дори не знам. Чакам ви. Час? Час и 15? Добре, ето какво ще направя. Ще ви помоля да ми дадете още 15 минути. Ще можете ли да го направите още 15 минути? Помнете, обикновено един филм трае 2 часа. Ние сме имали само час и 15, така че нека продължи. Вижте. Четвърта сцена или пета сцена? Сцена пета. Утре вечерта ще завършим последната част от пета сцена и сцена 6 и ще завършим с това. Но аз ще ви заведа тази вечер през първата половина на пета сцена и трябва да разберете това, защото има още едно пророчество в книгата Данаил и се нарича пророчеството за 2300 денонощия. В Данаил 8,
8 глава, 13 и 14 стих Библията казва: «Тогава чух един светия да говори, тук Даниил е във видение, и той чува един светия да говори на друг светия. И той чува светията да казва: колко дълго се простира видението за всегдашната жертва и за престъплението, което докарва запустение, когато светилището и воинството на светиите ще бъдат потъпквани». И той ми каза: до 2300 денонощия, тогава светилището ще се очисти. Нека перефразирам това за вас, защото това, което Даниил чува, е ангела да казва: колко дълго Сатана ще може да прави това, което прави в църквата? Как ще може да се избавим от тази измама? И отговорът идва обратно. В края на 2300-та денонощия, тогава светилището ще се очисти. С други думи, нещата, които бяха изопачени през това пророчество за 1260 години, ще бъдат възстановени в края на този времеви период, наречен 2300 денонощия. Помните в библейските пророчества, ако вие искате да сте последователен, денят е равен на година, така че тези 2300 денонощия са истински 2300 години. Но, възлюбени, чуйте внимателно, има само едно времево пророчество в книгата Даниил. То е точно това пророчество за 2300-та денонощия. Чуйте. 1260 е част от 2300-та. 2300-та е голямото пророчество. 1260 е просто част от това пророчество. Като подраздел на това пророчество, както 70-те седмици са подраздел на това пророчество. Нека да ви го обясня. Защото пророчеството има начална точка и тя беше 457 преди Христа. Това е единствената начална точка, дадена в книгата Даниил за всяко едно от тези пророчества. 457 преди Христа. Забележете на екрана. Ако изчислите 70 или 70 пъти по 7, стигате до Римската империя. Това е пророчеството за 70-те седмици, където Христос беше отсечен заради нас. 1260 ви води до тъмните векове. Но ако изчислите 2300 години, от 457 преди Христа, вие стигате до годината 1844. Коя година всички? 1844. Ако това пророчество е вярно, тогава какво ни казва това? Че до годината 1844 всичко, което е било изопачено в пророчеството за 1260 години, ще бъде възстановено. 1844. Добре, нека видим това. Започваме, но това ще бъде бързо. И си сложете коланите, защото ще бъде добро. Вижте, в 1300-та Бог започва да прави нещо удивително. Бог започва да издига реформатори. Хора, които бяха казали: чакай малко, нещо е грешно с тази картина на християнството. И той започва да издига различни движения, които дори не осъзнаваха какво правеха. Но те възстановяваха тези предмети за служене, без дори да го осъзнават. Пасторе, какво имаш предвид? Чуйте, в 1300-те Бог издигна мъж на име Джон Уиклиф. Джон Уиклиф какво прави? Превежда Библията, Божието Слово, масата на присъствените хлябове, на езика на хората, давайки им отново достъп до Божието Слово. Някой да ми каже амин. Това е началото на, както го наричаме, протестантска реформация. Джон Уиклиф възстановява масата на присъствените хлябове и сега, когато хората имаха Библията пред себе си, те могат да започнат да я четат за себе си. И те, какво? Чакай малко, задръж. Това, което виждаме в популярното християнство, не съвпада с Божието Слово. Слава на Бог за Джон Уиклиф, който основава движение, наречено Лоларди, в 1300-те. Но в 1400-те Бог издига друг мъж на име Мартин Лутер, основателя на лутеранското движение. Слава на Бог за лютеранското движение, защото това, което Бог прави тук, е, че използва Мартин Лутер да възстанови истината. Чуйте внимателно, че не чрез заслуги биваме опростени за греховете си, но просто чрез жертвата на Христос. Ние сме оправдани чрез вяра в Неговата жертва. Мартин Лутер ефективно възстановява жертвения алтар. Виждате ли какво става тук? Бог извежда различни движения на сцената, за да възстанови тези различни предмети на истината, докато цялата истина бъде възстановена до коя година всички? До 1844. Нека продължим. В
1500-те Бог довежда на сцената мъж на име Джон Калвин, който е основател на пресвитерианското движение. Джон Калвин вярва, че вие не трябва да се молите чрез свещеник. Вие може да имате директен достъп до самия Бог. И Калвин ефективно възстановява кадилния алтар. Вие може да се молите директно на вашия небесен баща. Някой да каже амин. През 1600-те Бог довежда друг мъж на сцената на име Джон Смит и друг мъж Роджер Уилямс, които стават основатели на баптистското движение. И това, което Джон Смит и Роджер Уилямс започват да учат, е, че вие трябва да се покаяте, за да се кръстите. Не може да кръщавате бебета, защото те не знаят разликата между правото и погрешното. Те не са достатъчно големи да се покаят. И когато вие кръстите някой, той трябва да бъде изцяло под водата, напълно потопен, което е символ на смъртта, погребението и възкресението. Когато погребвате някой, вие не го поръсвате с пръст, вие го покривате с пръст. По същия начин ние трябва да бъдем погребани под водата. Това е правилният символ на кръщението. И слава на Бог за баптистското движение, което Бог използва, за да върне християнството обратно на мястото, където трябва да е. През 1700-те Бог издига друг мъж на име Джон Уесли. Той става основател на методистското движение и той има вярването. Чуйте, ние трябва да отидем там навън и да бъдем благовестители. Трябва да се движим от къща на къща, от място на място, от ъгъл на ъгъл, както никога. Чуйте ме, Джон Уесли започнал да възстановява седмосвещника, който е «Нека вашата светлина свети», бидейки свидетели и отивайки навън и правейки хората да знаят какво вярваш и защо го вярваш. Слава на Бог за методистското движение. Сега, възлюбени, това са 1700-те. В кой век сме сега? Сега сме вече в 1800-те. И въпросът е, чуйте внимателно, въпросът е, кое е последното нещо, което трябва да бъде възстановено? Какво беше променено в тъмните векове? Това е последното нещо, което е останало да бъде възстановено. Това е Божия закон, включително този седми ден, съботата. И Бог ще изведе на сцената движение точно по това време, което Библията нарича остатъка. Откровение 14.12. Тук е нужно търпението на светиите и тези, които пазят Божиите заповеди и имат вярата на Исус. Това е последното нещо, което трябва да бъде възстановено. И чуйте внимателно. Бог довежда движение на сцената. Движение, което е съставено от баптисти, методисти и католици, хора от всички деноминации, които започват да изучават това пророчество, наречено 2300 години. Те започват да осъзнават. Чакайте малко. Нещо би трябвало да се случи през 1844. И ето какво са вярвали те. Те са вярвали. Те са вярвали, че през 1844 очистването на светилището означава, че Исус ще дойде отново на земята. И всички започват да го проповядват. Те имаха вярното време. Имаха вярното пророческо време. Но познайте какво имаха погрешно. Вижте, ако има само едно пророчество в книгата Даниил и 70-те седмици са началото на 2300-та денонощия, ще видим, че това, което се случва в края на 70-те седмици, е точно същото, което се случва в края на 2300-та денонощия с Божия народ, които бяха от баптистка, методистка, пресвитерианска, епископална, католическа църкви. Когато те всички се събират заедно да мислят за това единствено пророчество и те всички идват до същото заключение. Исус идва отново в 1844. Те бяха прави относно времето, но грешаха за събитието. Трябва да видите това. Те преживяха велико разочарование. Те имаха вярното време, но погрешно събитие. Те си мислиха, че Исус ще дойде да очисти земята и да установи царството си на земята. Всъщност, Исус се беше преместил в финалната фаза на своето служене, тази част от фазата, в която Той започна да избира съдебните заседатели. Пасторе, какво каза току-що? О, да, избор на съдебни заседатели. Помните ли това? Помните ли как Бог търси хора, които ще му бъдат верни, покорни, ще спазват Божиите заповеди, ще вярват в Исус, ще следват принципите на светилището? Бог казва, чуйте, аз ще избера съдебни заседатели.
точно преди моето второ идване. И тези съдебни заседатели ще бъдат отговорни за произнасянето на присъдата над Люцифер. Това е движението, което се издига около годината 1844. Движение съставено от баптисти и методисти, всички видове различни хора. Това е движение, което тръгва напред с много специална вест, която няма да разгледаме до утре вечер, защото това е завършващата част. Но ви искам да схванете това. Защото това е движението, това е вярването, на което дори в тези дни хората се подиграват, точно както се подиграваха на учениците. Когато учениците казаха, «О, Исус се възнесе и отиде в небето и небесното светилище», същото нещо се случва и днес с Божието движение на края на времето. Слушайте, Бог се опитва да направи нещо удивително тук. Вижте, Бог, чуйте, Откровение 14:6-7. И видях друг ангел да лети посред небето, който имаше вечното благовестие, което да прогласява на обитаващите по земята и на всеки род и племе, език и люде. И каза със силен глас, «Бойте се от Бога и въздайте Нему слава, защото настана часът на Неговия съд и поклонете се на Онзи, който е направил небето, земята, морето и водните извори». Това е когато веста тръгва напред. Тази вест, чуйте, завършвам 5 минути и съм готов. 3 минути и съм готов. В Матей 24:14 стих Исус казва, «И това благовестие на Царството ще бъде проповядвано по цялата Вселена за свидетелство на всичките народи и тогава ще дойде свършекът». Но знаете ли какво се случва? Около 300-400 година след Христа Сатана се промъква в църквата и започва да изопачава благовестието и да дава лошо име на Бог, да го прави да изглежда лош. Да, Бог изисква пари от теб, ако искаш греховете ти да бъдат простени. Това благовестие било променено през 1260-те години. Но не е било до края на 2300-те години, когато Евангелието е било напълно възстановено и сега това Евангелие, което е било възстановено в края на 2300-те години. Когато това благовестие излезе, тогава ще дойде краят. И трябва да ви кажа нещо. Не мисля, че е случайност, че ние всички сме затворени точно сега по къщите си. Коронавирус, някой. Не славя сега коронавируса. Доверете ми се, аз мрази коронавируса. Но аз просто казвам, че това не е случайност. Защото църквите станаха толкова комфортни да се събират в техните сгради и ние не правим това, което трябва да правим. Вярвам, че в определен смисъл тази вест сега отива в домовете по начин, който е нямало преди. Огнени къщи. Надявам се, че сте с мен. Бог прави нещо специално тук. Вие не гледате това случайно. Това не е по случайност. Бог кани всички да станат част от това движение в края на времето. И чуйте, има много да се разгледа, но искам да схванете това, защото ние всички сме заедно в това. Сатана е навън да измами всеки, който е възможно. Аз не поставям никакви лоши мотиви на никои индивиди. Нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу духовните сили на нечестието в небесните места. И Сатана е измамил много, много, много добре мислещи хора. Вие може да бъдете хубав и измамен. И така, ние всички сме заедно в това. И аз ви проповядам точно сега, защото не ме е грижа какъв сте, дали сте от тази деноминация или онази. Опитам се да ви проповядам истината точно сега и се надявам и се моля, че вие ще позволите тези бариери да паднат. И просто ще чуете Божието Слово и ще кажете, човече, това вярно ли е? Защото ако това е вярно, аз ще го следвам без значение от нищо. Искате ли да бъдете част от остатъка на Бог, според Откровение 14:12, който пази заповедите на Бог и има свидетелството на Исус? Това е всичко, това е целият ми апел към вас точно сега. Да, искам да бъда част от това движение на края на времето, част от тези хора, които следват Бог завинаги, които следват Агнето където и да отиде. Това е моят апел и аз се моля вие да вземете това решение тази вечер. Ще натиснем пауза. Знаете ли какво мразя на добрите филми? Когато хората натиснат пауза. Но ние ще го направим точно сега. Ще натиснем паузата и ще продължим точно тук утре вечер в 17:30. Отново ви насърчавам. Поканете приятелите си, поканете съседите си. Тези мисли, това е записано и ако те не могат да го гледат, вие ще можете да им покажете тази серия от 3 части по-късно.
така че не се тревожете за това. Но, възлюбени, докато приключваме, умолявам ви, ако не сте взели решение да следвате Агнето, където и да отива, каня ви да го направите сега. Каня ви да вземете това решение сега, защото аз наистина вярвам, че времето е кратко. Никой не знае деня и часа, но времето е кратко. Ние живеем в наистина, наистина странни времена. Искам да чуете песента и в края ще се върна отново и ще се помоля. И нека Бог да ви благослови.